Фитнес или пилатес? Ако търсим обем и хипертрофия на мускулите, може би силовите тренировки са по-подходящи. Значи фитнеса се концентрира върху определена област върху тялото, изолира мускули, докато пилатес го разглежда като цяло тяло и се фокусира върху дълбоките мускули, които са много важни за нашата стойка. При пилатес реформер издължаваме мускулатурата. Аз не искам да съм набита, искам да са издължени мускулите и да стои елегантно и женствено. Да, по принцип пилатес в такъв случай ще е по-добре. Откъде да започна? Ще започна с това, като кажа, че мускул има две състояния. Хипертрофия и атрофия. Тоест, ако мускула не става по-силен, ако не става по-голям, ако не става по-работоспособен, той се разгражда. Така че хипертрофията винаги трябва да бъде основната ни цел чрез тренировките с тежести или тренировките под каквато и да била форма. В допълнение, тренировките с тежести никога няма да направят една жена набита, освен ако това не е търсено като визия. Има десетки примери за жени, трениращи активно с тежести, мои клиенти също и хора в социалните мрежи, които изглеждат по-женствено от всякога, след като са започнали да посещават фитнес залата. От друга страна, пилатесът сам по себе си няма да промени тялото ви толкова много, колкото очаквате. И единствените хора, които казват, че пилатесът работи Дълбоките мускули, които и да са те, и че всъщност помагат да се издължат мускулите, да изглеждате по-тонизирани и така нататък, са същите хора, които са просто собственици на такива пилатес студия или са пилатес инструктори. Но трансформации, които ви попадат в социалните мрежи, които твърдят, че са постигнати само единствено с пилатес, не са постигнати само единствено с пилатес. Ако вашата цел е да отслабнете, да се стегнете, да изгубите излишните подкожни мазнини и единственото нещо, което промените в ежедневието си и подхода си е да добавите занятия по пилатес, без да промените диетата си, без да промените активността си извън тренировките по какъвто и да било начин, промените, които ще видите, са близко до никакви. Възможността да отслабнете е минимална, даже доста невероятно да изгубите каквото и да е значително тегло, при условие, че няма никакви други промени във вашето ежедневие. Виждате тези впечатляващи трансформации на жени в социалните мрежи, показват как са били изключително пълни, изключително дебели, станали са фиданки, изваяни, женствено изглеждащи с удължени мускули и така нататък. И тези жени твърдят, че трансформациите са постигнати единствено и благодарение само на пилатеса. Това, което те пропускат да ви покажат е, че те са променили освен начина си на трениране и диетата си, и активността си през деня, и куп други неща в своето ежедневие. С други думи, започнали са да водят по-здравословен начин на живот, едновременно с започването на тренировките по пилатес. Не ме разбирайте погрешно, пилатеса не е нещо лошо. Не го демонизирам, не казвам, че е измама. Имам немалко жени клиентки, които ходят активно на пилатес. Но когато става въпрос за това да постигнете трайна промяна и истинска трансформация в начина, по който изглеждате, пилатеса е само една добавка към тренировките с тежести, които вие трябва да правите. Така че не е едното или другото, но пилатесът сам по себе си няма да направи нищо значително за вас. Не е лесно, но е просто последете ме за повече полезно съдържание.